Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи, No-Till Technology. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 23 до 29 юли. Ще бъде сухо и топло, а в края на периода и горещо. Развитието на земеделските култури в по-голямата част от полските райони ще протича при задълбочаващ се дефицит на почвена влага. Това ще налага прилагане на повишени поливни норми при пролетните култури, които са в репродуктивни фази от развитието си. При слънчогледа ще протича наливане на семената. При царевицата ще се наблюдават различни фази – от цъфтеж и свиляване при късните хибриди до фаза млечна зрелост при ранните хибриди царевица. При полския фасул ще протича фаза озряване. В края на юли при памука ще се наблюдава фаза цъфтеж. В условия на повишена пожароопасност ще приключва жътвата на пшеницата. През третото десетдневие на юли при овощните култури трябва да се проведе борба срещу второто поколение плодови червеи, а при лозата и зеленчуковите култури срещу брашнестите мани и якарите. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV! Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи, No-Till Technology.